Над 23 500 домови кражби и грабежи през отминаващата година. 58% от случаите и до сега остават неразкрити. За част от най-фрапиращите набези разказват Маргарита Стефанова и Евелина Драгнева. Ботевградското село Скравено. След поредната кражба от тази къща, през лятото семейството монтира камера. Скоро от записите става ясно, че в продължение на цяла нощ този мъж отмъква овче сирене на стойност 2000 лева на няколко курса. Дойдоха тук и го разпознаха. Веднага казаха, това пикът. В страх не можем да спим, все под напрежение. Не с камера, а с стара аларма се пази 86-годишният Крум от село Градешница. В началото на декември е пребит жестоко от съседка за 200 лева. Взема никой. Сирка с сирената. Селото се чува. Никой нищо не дождее, но няма и купши и близко, да има някой, нещо никой да дойде. Направо се оплаших. Давай, куче са не бие така, бе! И кражбата в Скравена, и грабежът в Градешница са разкрити, а извършителите задържани. И в двата случая обаче пострадалите дори не били заключили вратите. Докато хората стоят на първия етаж, кръвци проникват на втория етаж. При къщите една идея, малко повече усилия трябва да се положи за самия двор, дали с периметрова охрана, дали куче, врати, хубаво е да са заключени. Все пак през тази година кражбите са с около 3000 по-малко в сравнение с миналата, а разкриваемостта е скочила с 7%.